Ситуацията в Сирия в Идлибската зона за деескалация се изостри до толкова, че се наложи личен разговор на президентите на Русия и Турция. С това започна Владимир Путин преговорите с Ердоган, който долетя в Москва на работно посещение. Също така руският лидер изрази съболезнованията си заради гибелта на турски военни на територията на Арабската република. Информацията е на Първи канал. Ние, както винаги, имаме за какво да говорим, а сега ситуацията в зоната на Идлиб се изостри толкова, че несъмнено изисква нашия пряк личен разговор. Началото на срещата ни искам още веднъж да изразя искрените си съболезнования за гибелта на ваши военнослужащи в Сирия. Гибелта на хора винаги е голяма трагедия. За съжаление, както вече ви казах в телефонния ни разговор, никой, в това число и сирийските военни, не са знаели къде са се намирали те. През това време са пострадали и сирийски военнослужащи. В сирийската армия има сериозни загуби. Затова ние с вас непременно трябва да обсъдим задължително цялата ситуация, която е днес, с цел нищо подобно. А. Да не се повтаря. Б. Това да не руши руско-турските отношения, към които ние, аз знам, че и вие се отнасяте много внимателно и ги ценим, каза Владимир Путин. Заради събитията в Идлиб, нашата днешна среща има голямо значение. Наистина там обстановката е много напрегната и цял свят внимателно следи ситуацията. Смятам, че нашите преговори днес и взетите решения несъмнено ще подобрят положението в идлибската зона. Що се отнася до двустранните връзки между Русия и Турция, те сега са на много високо ниво. Това определено касае и отбранителната промишленост и взаимната търговия. И задачата ни е да развиваме тези отношения. Смятам, че ще постигнем добри резултати, заяви Реджеп Тайип Ердоган. Преговорите между Владимир Путин и Реджеп Тайип Ердоган протичат при закрити врати. Очакванията от срещата бяха обозначени от прессекретарят на руския лидер. Да се стигне до общо разбиране за причините на кризата в Идлибската зона за деескалация и пагубните последици от нея. Също така да се набележат съвместни мерки за стабилизиране на обстановката. По думите на Дмитрий Песков, Москва е за териториална цялост на Арабската република, тя подкрепя Дамаск в борбата с тероризма и е за спазване на споразуменията в Сочи.